Здравейте хора, днес ще играем пак Brawl Stars с един мой приятел, точно най-добър приятел. И ето днеска също дигнаха шери на 1000 купи. И днеска сами е целта, защото мапа е много перфектен. Да играем, аз да играя Бул, той да играе дълъг, нищо на 1000 купи. Манята му стига съм говорил, да играем. Също пишете долу в коментарите кой ви е любимия бровър. Също споделете с приятели, за да може да станат по-известни. Мале, ето ме наебаха. Винаги първата игра е трагична. Сега ще ги смачкаме те лапата. Ето, върнахме се. Живи и здрави сме. Сега на те лапата, брат. Какво ще ни направя? Хилам. Майка, идея, нещастна, бе. Пукните в казан, бе. Мале, то нашето не оцеле. Бам! Бат, но, значи хора, значи... Биби много се нърфнали. Много се апгрейднали, брат. Биби, Хабиби, да, си викам Хабиби. И други неща. Сега ти бах майка. Хора, тази игра е трагична. Да. Също не забравяйте да се абонирате за канала ми. И да лайкнете. И ударете камбанката. Да ви излизат съобщенията. На този път оцеля. Оцеляхме. Малко чоре вече. В този канал сме се събрали да играем. Сега... вече сме до вече нашия ги кери. Тук че... Аз съм трагичен. Сега като ти излезем. Хиба, моля те. Браво, бе. Ето хора, спечелихме играта. Също пишете дали искате. Пишете също дали искате да правиме боксинг на целия пас, защото сега като дойде новия пас, след 2 дена или колко ще събирам целия пас. Ще събирам целия пас и ще го отварям. Да. Сега хора, сега се стягаме. Тук вече се държиме малко по-сериозно, по-мъжката. И сега ще ебаме майката. Те малки чоревета. Сега ти ебах майката. Къде си? Ти ебам майката. Ето хора, вижте, сега вече сме малко по-добре. По-тарикати сме. Играта се завърна. Значи при една година беше много чашит. Или как се казва. Умряла. Нали? А сега играта е станала брутална, човек. Те новите кутийки. Хил. Мале, гаджета ми не работеше. И също пишете дали ви харесва да играем Brawl Stars. И ако не ви харесва, може да играем други игри, само казвайте. Може да играем Баба Яга. Не Баба Яга, Баба Грени. Не знам, става ми малко смешно. Стърбушик ви таба. Давай сайт. Ние сме професионалисти. Гледай. То го взех. Трагични са те, бе. Така, брат, мога да направим 1000 купи с моя най-добър приятел. Бах ти бълъците се, не мога да стане. Сега те хванах. Какво ще ми направиш, бе? Гангстер. Така, поне още 100 купи, брат, да дигнем.
Поне 500 да ги закръглиме. И другия епизод се опитаме 600, така ще ги дигаме. Също пишете долу в коментарите колко престижи имате. Защото аз днеска направих 6-я си. Значи не е толкова трудно, но се изнервих. За малко ще се чупа телефона, защото съм малък педерас. Днеска ми е щастлив ден. Защото е събота. Да, събота. И така. Аре, те ще ги думкаме. Цап, цапната. Мале, това нашия брат направо ги размаза. Да, аз не мога да го убием това. Ева бе, дришля. Какво ще направи си? Ще избяга много ясно. О, хванах ли те? Ти пък ме спамиш. Аре, бе, шматка. Много мразя така, като почнат да бягат. Да пукнеш казан, да, но... Няма си го пусна, нали знаеш? Зад да хвана. Пукни в казан, бе. Мале, на едно бях. Хора, много сме добри, сега не мога да отрека. Да, направо перфект. Нашия перфект, аз съм трагичен. Моя приятел вече дигна бровъра на 6-7 купи, брат. Нещо поколение сме много трагични хора. Говорим на майна, на брат. Няма значение, важното да сме добре. То. Са те най-бах. Аз пак умрях. Май избул нещо не съм много добре както трябва. Това начин. Я видя нещо да не ми... Дали съм в играта. Дали въобще съм в това. Добре, всичко е наред с клипа. Мале, Джаки. Мале, така как ме ваншотна. Значи, аз на Джаки ти викам Мико Картача. А на Бибито викам Хабиби. Мале, направо ги отбихме. Опа, още малко. Така свърши. Сега ако се чуват някакви проблеми с клипчето, защото сега съм навънка, защото не ми се слушат глупостите на баба ми, там да пиша и да таковам, защото е събота. Аз съм излезвал навънка и тук съм до един път. Седнал съм на една пейка тук с моя приятел. Цикаме Fortnite, Brawl Stars. Мале, това наше направо ги размаза. Пайпър! Чакай, това ще се тимна. Защото сме фен, брат. И накрая го убих, защото е шматка. Трябва да бъдете лоши. Мале, то телепна. Хабиби, при мен ела. Мале, какъв досаден е. Аре, още една последна игра ще разцъкаме. Това ще бъде за днес, хора. Аз само ще на последна и приключваме.
Знаете ли какво стана, момчета и момичета, които ме гледате и там? Майната му. Значи, по математика ме написаха забележка, защото уж съм говорил и така излагах баща ми, че без да искам са ми написали и накрая ми я махнаха. Защото съм се държал добре. Направо гърми ме. Сега след малко се съживявам. Ето, пам-пам. Док е много добър, бро. Според мен е много така добър. Са. Вех. Нашия го уби. Супер малко йок. Ето, сега го хванах. Хванах ли те? Къде бе? Бат, тя си мисли, че сега ще избяга, сега ще е тук, а не. Този път не познах. Аре, скочи ми, бе, бот. Бах ти бота, човек. Вече съм 6 power up и съм бо. Не, аз бо. Има пръскат. Сега ще ти високо бъде. Майко, каква трагедия съм. Мале. Хора, не бъдете като мене. Никакъв случай не бъдете като мене. Аре бе, брат, то нашия с 15 и още никой не е умрял. Бах ти. Са те хванах. Ще ми сереш. Айде. Хора, това беше днес от видеото. Ако ви е харесало, пак казвам, абонирайте се за канала, лайкнете клипчето и натиснете... О, митик! Гаджет. Набу, добре, супер. Натиснете камбанката и до скоро. Чао!